И здравейте хора, добре дошли отново в моя канал. Аз съм Калина и в днешното видео ще играем на Dubai Chocolate Tower. И да, знам, че сте се очудили от факта, че отново качвам ново видео, но защо пък не да не продължа да качвам? И между другото, ако не сте забелязали, имам нов скин. Благодарение на Никол, която ми даде робъкси, за да си купя някакви скинчета и неща към него. Но както и да е, нека преминем към същинската и най-важната тема за това видео, а именно приятелството ми с Никол. Повечето от вас трябва да знаят, че половината ми видеа са свързани с нея и тя играе огромна роля в моят канал. Не знам дали съм споменала в този канал, но Никол вече от почти година не учи в моето училище и в моя клас. Измести се поради причини, които не искам да казвам. Но това не е най-важното в момента. Главната причина, поради която не сме приятелки с Никол, е, че с нея се отдалечихме доста. Аз наистина не вярвах, че ще се отдалечим, даже мислех, че ще се сближим повече, но откакто тя е втора смяна, буквално не намираме време една за друга. Буквално всичко се случва така. Аз стоям на училище от 8 до примерно 2:40 в някой ден, примерно, зависи колко часа оставам. Ако имам 8 часни, а тя в 1:45 почва първия час, а аз тогава свършвам училище и буквално плановете ни просто е така се разминават. Бяхме си казали, че все пак ще намираме време една за друга, да ама нещата не стават така, хора. И да, малко се скарахме, имаше и някакви интриги, които даже наскоро, съвсем наскоро станаха. И да, те допълниха нещата и всичко ескалира. Съжалявам, ако чувате някакви звуци, племеничката ми е около мен и си играе. Затова нека игнорираме този факт. И така, но това няма да попречи с нищо на моят канал. В смисъл, говоря за крат на приятелството ми с Никол. Това няма да повлияе по никакъв начин на каналът ми. Аз ще продължа да се качвам видеа, само че без нея, нали, не знам дали някога ще се оправим, дали, не знам, просто каквото стане. И да. Между другото, съжалявам, ако говоря някак несвързано, просто преди 20 минути станах и реших да снимам видео и да. И между другото, шумно е около мене, съжалявам. И това беше от мен. Благодаря, че останахте до последната секунда на видеото.